Здравейте! И днес, както и през предстоящата нощ, на много места страната ще продължи да вали. В Северо-Западна България валежите ще се от дъжд и сняг, а в останалите райони предимно от дъжд. В областите Благоевград и Смолян се очакват значителни валежи от дъжд, над 1200 метра от сняг. Очакваните количества на валежа са между 20 и 35 литра на квадратен метър. Жълт код за дъжд е в сила и в областите Кърджали и Хасково. Там валежите ще са придружени и от силен вятър. Следобедните температури в по-голямата част от страната ще са между 6 и 11 градуса, по-ниски в северо-западните райони. В планините ще вали сняг, в по-ниското дъжд. Значителни ще са валежите при Родопската област. Ще духа умерен до силен вятър от юг-югозапад, който вечерта още ще се усили. Сняг ще вали днес в северо-западните райони от Балканите, докато над останалата част валежите ще са от дъжд и ще бъдат значителни в Гърция. В останалата част от континента ще бъде облачно и с валежи. Повече слънце ще има над източната част от Германия, както в Чехия и в Полша. У нас утре валежите ще обхванат цялата страна и ще се усилят. В северо-западните райони по високите полета на Западна България ще превалява сняг, а в останалата част от страната дъжд. В петък и събота ще продължи да вали, като главно в Западна България и в Рило-Родопската област валежите ще са значителни. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!